Здравейте, приятели, аз съм Жан и днес съм ви подготвил една специална класация за всички фенове на Хелоуин и хорър филмите. Представям ви моите топ 10 Хелоуин филми на ужасите, които трябва да гледате задължително. Ударете по един лайк на видеото и да започваме. Номер 10. Хелоуинът на Хюби, 2020 година. Филмът показва ежедневието на идиота Хюби, който всяка година се чувства особено в денят на Хелоуин. По принцип празникът е свързан с събирането на бомбони от децата и с носенето на маски и костюми от всички решили да го празнуват. Салем отдавна е мястото, в което главният герой се чувства напълно в свои води. Предан на всички и верен на стила си, сега е готов да понася обидите и подигравките на околните. Но злото се задава и само Хюби може да го победи. Номер 9. Фестивалът на ужасите, 2018 година. Маскиран сериен убиец превръща един увеселителен парк в собствена площадка на ужаса, тероризирайки група приятели, докато останалите посетители вярват, че всичко е част от шоуто. Гледал съм го, не е кой знае какво, но мисля, че става за едно гледане. Номер 8. Свърталище, 2019 година. В навечерието на Хелоуин група млади приятели се натъкват на атракционна екстремна къща, обитавана от духове, която обещава да се храни с най-дълбоките им страхове. Нощта става смъртоносна, когато младежите с ужас осъзнават, че някои чудовища са истински. Номер 7. Нощта на демоните, 2009 година. Мади Къртис и приятелките й са готови за голямата нощ на празника Хелоуин. Те отиват на парти, организирано от приятелката им Анджела, която живее заедно с богатите си родители в историческо имение в Ню Орлианс. Това, което момичетата не знаят обаче, е, че преди 80 години 6 души са изчезнали от къщата без следа, а собственичката е намерена обесена. Оказва се, че това е дом, обитаван от демони, които трябва да обладаят 7 тела, за да се освободят от древно проклятие. Един по един тинейджерите стават жертви и са трансформирани в отвратителни същества. Ще успее ли някой да се измъкне и да попречи на ужасното проклятие да се сбъдне? Номер 6. Проклятието на Бридж Холоу, 2022 година. Тинейджерка, която случайно освобождава древен и пакостлив дух на Хелоуин, който кара декорациите да оживеят и да сеят хаос, трябва да се съюзи с последния човек, който би искала, за да спаси града им – баща си. Номер 5. Почерпка или пакост, 2007 година. Филмът проследява 4 истории, чието действие се развива през нощта на Хелоуин. Директор на гимназия се превръща в зловещ сериен убиец, търсенето на съвършения мъж от млада девица взима ужасен обрат, група тинейджери си правят лоша шега с катастрофални последици и свъдлив старец се сблъсква с злия демон на Хелоуин. Отдавна се каня да си го пусна и мисля да го направя още тази вечер. Номер 4. Писък. Писък е американска хорър поредица, съдържаща 6 филма. Синди е следващата плячка на сериен убиец на тинейджери, носещ зловещ и ужасяващ костюм, маска и нож. Играеш си по телефона с жертвите си и изплашваш ги до смърт. Убиецът избива гимназистки една след друга и само тази, която успява да му се изплъзне, Синди, може да го спре. Това е сюжетът на всички 6 части. Гледал съм всичките 6 филма, топ са и ги препоръчвам на всеки един от вас да ги изгледа. Номер 3. Кошмари на Елм Стрит, 2010 година. Група тинейджери от предградията са преследвани в сънищата си от Фреди Крюгер, обезобразен демоничен убиец. Колкото по-дълго могат да останат будни, толкова по-добре те ще могат да се опазят, но когато спят, за тях няма изход. Това е просто класика. Препоръчвам ви да гледате и оригиналният филм с участието на Джони Деп от 1984 година. Номер 2. Петък 13. 2009 година. Млади възпитатели решават да възстановят стар ученически лагер, затворен преди години заради ужасяващ инцидент. Но някой не е забравил миналото и е решил да потопи лагера в кръв. Този филм е класика и един от моите любими. Той е от филмите, които не омръзват и може да ги гледаш отново и отново. Номер 1. Хелоуин. Хелоуин е американска хорър поредица, съдържаща 13 филма. Франчайзът се фокусира върху измисления герой Майкъл Майерс, който постъпва в санаториум, след като убива по-голямата си сестра. 15 години по-късно той успява да избяга, като го прави, за да убива хората от Хъдънфилд, докато бившият му психиатър доктор Сам Лумис го преследва. Убийствата на Майкъл са на Хелоуин и всички филми се развиват тогава. Смятам, че това е най-добрата Хелоуин поредица, правена някога, и поради тази причина я поставям под номер 1 в днешната класация.
И така, скъпи приятели, това беше моята класация за топ 10 Хелоуин филми на ужасите и искрено се надявам тя да ви е харесала и най-вече да ви е била полезна. Ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк на видеото и да се абонирате за каналът ми с камбанка, за да не изпускате моите бъдещи видеа. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Пожелавам ви една страхотна вечер. Чао от мен!